Това ли е отбора, който искате да виждате всеки матч? Всъщност, лицето имам предвид, футболното лице на този отбор. Не, футболното лице не може да бъде едно така на константа въобще в което и да е първенство. Смятам, че Миньор крачи така с бавни стъпки напред, но хубавото е това, което казвате и вие, че този отбор има дух, има душа. И когато имаш нещо такова пред себе си, с което да работиш, тогава действително можеш да казваш, че искаш този отбор да го изграждаш, да го развиваш и смятам, че това е основата на всеки един успех. Искам само да отворя една скоба, защото много често се чува как Миньор е хит. Хитовете са така за кратко време и ако аз и моят отбор се подадеме на това мнение, че сме хит, това означава, че много скоро ще се изтъркаме. И ние смятаме, че тези неща се пораждат от това, че доста хора така не са оценявали реално възможностите, както на футболистите, така и на клуба. И затова смятам, че Миньор не е хит. Смятам, че Миньор минава по пътя точно така, както трябва да бъде. От влизането му в А-група, с страхотната борба в края на миналия полусезон да се задържи в групата, което беше първата основна цел. Тази година да се утвърдиме и аз смятам, че тези малки стъпки са направени. Действително, че имаме много работа и тя никога няма да спре, защото разполагаме с доста хора, живи хора с потенциал, който в крайна сметка трябва да се развива, а то не става от днес за утре. Така че за моят отбор мога да кажа това, че ние сме в, така да се каже, в графика на нашето развитие, но ако и за момент помислиме, че това е нашия връх, там тогава всичко ще приключи. Преди три кръга обявихте, че спорттехническите възможности не отговарят да се борите за зона Европа. 38 точки, 8 място, гостувате на Черноморец, имате две домакинства с... Направих си труда да погледна. С Локомотив Пловдив и с Спортист Своге, а пък гостувате на Черноморец, на Берое и на Мездра, последния кръг. Да. Пред вас е Черно море с една точка, под вас е Пирин, чийто наставник без съмнение е твоя учител в професията. Поне аз така възприем нещата. Докъде може да стигне Миньор с оглед на това разпределение на силите в родния шампионат? Ясно е, че Литекс е шампион след снощната победа над родният ти клуб Локомотив. Ами, Миньор ще достигне до там, докъдето пожелая и в крайна сметка да реализира неща и да компенсира някои пропуски, защото пътя, който минаваме, не е никак гладък. Ние си имаме своите спадове. И аз смятам, че представянето на Миньор може да се разгледа така огледално дори само в един футболен матч, една футболна среща, която играе нашия отбор. Той има своите силни минути, има своите колебания, има своите слабости, но има и своя потенциал и си смятам, че в момента е трудно да се определи точно до къде може да стигне Миньор. А истината е, че сме стигнали до там, че вече имаме възможност да поглеждаме и по-напред, разбира се, с абсолютното спокойствие и с абсолютната амбиция на играчите. Действително, вече да излязат от анонимност, хората да ги познават и в крайна сметка да имат желанието и интереса към моите играчи от Миньор и така да бъдат оценявани по-подобаващо. Така че аз отдавна съм спрял да гледам програмата и да давам оценки дали тя е трудна, сложна или лесна, защото нито едно от определенията не ми харесва. Просто ние никога не сме работили в лесна обстановка и никога не може да си създадем обстановка такава, каквато да си позволиме да смятаме, че имаме някакъв сигурен успех или някакъв сигурен успех.
това си личи в играта на отбора, така че до къде ще стигнем, може да кажем, чак като завърши първенството. Като факт мога да кажа, че аз нямам възможност да се видя с него. Разбира се, че много често се виждаме, всичките ни срещи са уговорени, защото той не движи само делата на миньор Перник. Но това, което се промени от тогава, единственото нещо, което се промени, че аз нямам така директен контакт с него. Предполагам, че има доста неща за изясняване около всичките тези писания. Предполагам, че са доста и преувеличени в това отношение. Но това, което забелязах, защото вчерашния матч, всъщност ние го изиграхме с човек по-малко, това беше именно липсата на господин Вангелов. Смятам, че миньор Перник няма такова голямо ръководство. Много малко сме хората, които отговаряме за решенията в клуба. И тъй като сме малко, сме свикнали така да се събираме тези няколко човека и да ги взимаме заедно тези решения. Нали? Разбира се, винаги с подкрепата на нашия собственик. Това, в което в момента се случва, е единствено, че той липсва като човек, който винаги с думите си, така и с отношението си към отбора, дава още така доста сили на тези момчета. Това пък се оказа, че липсата и така неинформираността, лошата комуникация до момента се оказа, че може да мотивира сили в моя отбор, защото де-факто на нас нищо не ни липсва. Ние сме в шампионат и трябва да оставиме, ако има някакви неща, в които ние не сме специалисти в подобни игри извън футбола, а де-факто ние как мога да помогнем на нашия президент, защото